Дами и господа, имам огромното удоволствие да ви представя човекът, преминал през хиляди трансформации, за да изгрее като стендъп комик най-тежка категория. Иван Динев, устата! И покоряващата пощенски кутии, сърца и музикални висоти, Гери Туринска! На тепиха на събота вечер с Митко Павлов. Тази събота от 21 часа по БНТ 1.